3.999 не е някаква промоция, не е намаление. Става дума за резултата на величие. Една хилядна не достига на величие, за да влезе в 51-я парламент. С 97430 гласа показа броенето в ЦИК. При гласували 2 436 475, това означава, че не им достига 29 гласа, като се изчисли колко е изборната бариера от 4%. Ивелин Михайлов вече обяви, че има според него брутална кражба на изборите, че са отнети не 29, а над 100 000 гласа за формацията. А изречението на Борисов в изборния ден, внимавайте за гунди в последните секунди, се отнасяло според тълкованието му за тях. Правим пряко включване. Добро утро, господин Михайлов. Добро утро. Искате касиране на изборите, а кажете ни в детайли, вашата претенция е, че ЦИК и информационно обслужване не изчисляват правилно написаното в секционните протоколи, или твърдите, че в секционните протоколи не е отбелязано това, което сте получили като бюлетини? Къде според вас има кражба брутална? Да. Твърдим, че целият изборен процес е един фарс. Няма значение колко ще получи една партия, дори да получим 51%, ние накрая ще имаме 3.999, ако Борисов и Пеевски решат това. Всеки български гражданин, тук говоря всеки български гражданин, понеже говоря по национална телевизия, хората, които ни гледат до един, могат да потвърдят за бруталното купуване на гласове, за работата на полицията заедно с мафията и с хората на Пеевски и Борисов. Нали, тръгваме първо от там. После стигаме до купуването на цели СИК-ове. Да. Според вас бюлетините не са отчетени в протоколите, превърнати са в недействителни или какво? За да искате ръчно повторно преброяване, това съда трябва да го разреши. Да, казвам ви първото нещо, което е. Трябва да видим и международни институции да се касират изборите, да дойдат наблюдатели от ООН във всяка секция, да повторим резултатите, да повторим изборите и да видите, че резултатите ще бъдат коренно различни. Делян Пеевски не може 200 гласа да събере в България. Той има над 9%, което е абсурдно и показва абсурдността на изборите. Тук, в общината, в която аз живея, в областта, ГЕРБ и ДПС се разцепиха да купуват гласове. Имам записи на хора, които съм ги извикал и ги питам кой купува, къде, къде дава. Имаме страшни доказателства на всяка е за подмяна на вота. Имаме в Симитли случай доказан, в който жена, която е в Испания, гласува в Симитли. Ние се обаждаме и питаме къде сте, госпожа, и тя казва в Испания. А вие видяхте, как може... вие видяхте, че тя се е подписала в списъка. Тя се е подписала. А как се казва жената? Да. Можете ли да ни дадете контакт с нея? Подали сме директно жалба към Централната избирателна комисия с описан случай, с абсолютно моля ви, всичко. Моля ви да бъдете наистина конкретен, преди да направите обобщенията, защото във вашето видеообращение миналата вечер се появи Павел Маринов, нали така? Той разказа, че майка му, баща му, сестра му и леля му, цитирам го, общо 8 човека, от които 6 заедно са гласували за величие, но в протокола от съответната секция били отчетени само 3 гласа. Не, нула. В този протокол има нула, където са. 3 гласа са в населеното място, в другите секции. В Любен Каравелово, друг... така ли? Ние имаме... В Любен Каравелово ли? Или в другата секция. Ще проверя, за да ви кажа точно. Питам ви, защото той първо каза 3 гласа, че е получил. И аз проверих в Любен Каравелово, за което се твърди, че са гласували майка му, баща му, сестра му, общо 8 човека. В едната секция, тя е в читалището едната, има 5 гласа. В другата секция, в другата зала на читалището, читалище Просвета, 1922, имате 1 глас. А третата секция... там имате 4 хартиени бюлетини. Тоест няма секция, в която да има 3 гласа. Провери ги, затова ви питам дали на едро се изказвате или можете да бъдете много конкретни, когато става дума за толкова сериозен момент, какъвто имаме за касиране на избори, говорите. Ще дойдат хора, които конкретно над 100 човека, не над, над 100 секции, където има гласувани велики, хора ще дойдат със своите имена. Нула гласа там, нула. Не един, не два, нула. Има други моменти в доспад, които отиват, гласуват трима човека,
само един глас има. Но това е масово в страната. Първо казвам, купуване на избори. Второ, подмяна на цели СИК-ове, в които участват, между другото, всички партии. Затова ние виждаме едно приемане. Ние говорим за работа в Народното събрание. Как може да работят хора с откровени мафиоти, които са подменили и са направили изборите невалидни, и това, което правят, че отчаиват хората да гласуват. Кой човек ще... Още един въпрос, защото засягате и информационно обслужване във ваши изказвания. Казвате, че след края на изборния ден хора от информационно обслужване са ви казали, че много махат гласове на величие. Цитирам ви. Те после се нагласят и подменят протоколи, правят го точно така, както им е изгодно. За кои протоколи, в кои секции можете ли да кажете, за да ги разгледаме тия протоколи? Те са качени в сайта на Централната избирателна комисия. Аз никога не съм влизал в информационно обслужване, но там са били на етажи. И хората от най-долните етажи не знаят какво става в горе, в хората на най-горните етажи. Хора качват. Както има гласове, качват се горе, затварят се, правят някаква промяна, такова нещо не сме виждали. Но искам да ви дам едно доказателство. Тоест, протоколите според вас са фалшифицирани, така ли? Подадени вече в ЦИК, после в информационно обслужване са фалшифицирани. Цели протоколи ги нагласят. Кои протоколи? Това, дайте пример. Вижте, аз не мога да ви кажа кой протокол при цялото нещо, което се случва. Но ви казвам, за 0,29% не може 6 часа и 3 минути да не могат да ги отчитат. Всичко до това се прави, за да може да се нагласят протоколите и да се сменят там, където е нужно. Но искам да ви кажа нещо, което е конкретно. В деня след изборите, сутринта направих изявление и казах, че нас ще ни оставят с 3,9 и това е решено преди 3 дни. Казах го сутринта, има го на видео записано. Как мога да знам аз, че ние ще останем с 3,9? Цял ден ще ви покажа съобщенията, които ми пишат честито, честито. По новините казват, 5 часа казаха, че сте вътре. Казвам, не бе, ние сме 3,9, изчакай да са 100%. Как мога да знам аз, че ние ще сме 3,9 при положение сутринта, при положение, че всички, включително и телевизиите, казват друго. Кажете ми, то наистина е взривяващо това, 3.999. Защо според вас, ако целта е да не бъдете допуснати и да ви откраднат гласове, не е смъкнато повече, за да не изглежда толкова скандално с тази една хилядна? Няма ли логика, да не се предизвиква и това настроение в момента, което изпитва всеки гласувал за величие? Да. Точно пък една хилядна. Защо не е смъкнато с повече, ако ще се смъква и може да се смъква така или иначе? Има две причини. Едната е символна, с която и именно с изказването си господин Борисов, който обича да покаже, че той командва нещата, нали, гунди в последната секунда, е да покаже, и това е между другото усещането на всички хора в България, не само привържениците на нашата партия. А това се отнася за вас, така го разчитате? Репликата, и внимавайте за гунди в последните секунди, така ли? Те ни запалиха офиса, господин. Значи, кой го предната запали? Седмица ни запалиха офиса. Ами как, кой? ГЕРБ го запалиха. Тяхните организирана престъпна група, която купува гласове. Аз съм я казал, дайте някой репортер. С мен 3 дена под прикритие ще отидем при хора и да видите за какви... Просто да видите мафията за какво става на въпрос в страната и в провинцията. Дайте, ако искате наистина телевизиите, ако искате медиите да видите какво става в живота, дайте ни хора под прикритие, аз ще ви заведа в махали, в престъпни организации, да видите, ще влезем при тях и така си поговорим, да видите какво се казва свободно. Значи тези хора идват и казват, нищо не може да направиш, полицията е с нас. Или аз каквото и да направя, ние ще имаме 3.999, защото държавата се управлява тоталитарно, а не се управлява демократично. А Костадин Костадинов, след малко е нашата беседник Костадин Костадинов, ще го питаме него за коментар, макар че видях вчера нещо, което ме озадачи. Според него, вие сте патерица на Пеевски и е направен опит да ви се намерят гласове в един момент. И то напрегнат опит от страна членове на ЦИК. Имате ли някакъв коментар? Искам гражданите, народа на Република България да
оцени това изказване на Костадин Костадинов, да си помисли както е видял изборите и всичко, и ако народа прецени, защото много важно е народа да прецени. Ние като хора, кандидат политици, защото всеки е кандидат политик от народа. Ако го няма народа, нали, политиката въобще я няма. Нека те да оценят. Това е изказване на един човек, който няма какво да каже за него. Нали? Като нямам добро да кажа, по-добре е лошо. Да го приемам за част от конфликта ви по принцип и от преди това. Кажете само накрая дали готвите протести, използвате думата кръв и се виждат призиви на насилие за насилие в телеграм канала ви, колеги ми изпратиха. Какво ще предприемете и в рамките на закона ли е то? Или искате да... Също ще трябва да има сблъсъци, имаше и такова изказване. Ваше. Значи, вижте, ние сме в 21 век, уж сме в демократичния блок, уж сме евролиберали. Ако Пеевски и Борисов са евролиберали, евроатлантици, тези хора, те унищожиха вярата на българина в Европейския съюз и в англосаксонския свят, който ние преди сме се присъединили с желание. Ако ние сме свободна държава, трябва да имаме право и на революция, ако по някакъв начин ние отнето нормалното управление. Ние искаме избори, в които да вкараме хора в Централната избирателна комисия от народа. Ще организирате ли немирен протест? Нещо като революция? Не, аз няма да организирам немирен, протест, защото всеки български живот ми е свиден, няма значение кой, не мога да отида да направя нещо, с което да загиват хора. Не. Но това нещо, което ще направя, ще организирам огромна съпротива, в която ще вкараме всички фирми, които работят с ГЕРБ и ДПС. Всички хора, които по някакъв начин участват в продажба. Хората да спрат да пазаруват, социална изолация, и ще направим така, че да може да стане отделна система, която да работи, защото не може да се работи по такъв натиск повече. Благодаря ви за включването, Ивелин Михайлов. В очакване сме да видим и повторното въвеждане, както ЦИК каза и вчера Русица Матева казаха, те още веднъж не могат да броят бюлетини или да преправят протоколи, но могат повторно да въведат данните от протоколите и да се изчислят отново. Чакаме финалните резултати. Благодарим ви за разговора. Костадин